Добър вечер, уважаема публика! Вие присъствате на благотворителния концерт «Заедно можем» – подкрепа на Мая. Тази вечер всички сме тук, за да засвидетелстваме своята съпричастност и готовност да помогнем на един млад човек. Живота е сложен и не винаги е такъв, какъвто си го представяме. Понякога ни подлага на изпитание и ние сме длъжни да преодолеем това изпитание. И ако не сме сами, ако имаме подадена вярна ръка, ако сме усетили обичта на приятели и познати, ще се справя по-лесно. Ние знаем, че животът е като пътя. Има начало и край. И това как ще го изживеем, зависи от самите нас. Но по този път се налага да падаме и да ставаме, да страдаме и да се борим. Важното е да вярваме в доброто и да сме силни. Да имаме верни приятели, готови да помогнат във всеки труден момент. И затова тази вечер тук в залата сме събрани приятели, роднини, познати и непознати на Мая. Готови да помогнем, да върнем красивата усмивка на Мая.
Thank you.
че забудим нас вечер. Благодаря, че дойдохте. Заедно ще станем сега частни. Глупата за живота, това е хубаво.
Thank you.
seems got to warp in my eyes to everything. Never mind, I'll find someone like you.
Смешки, тайны горешки,
Shopping.
begins. There is no sweeter innocence than our gentle sin. In a madness and song of this earthly scene, only then I am human, only then I am human. Amen. Amen. Amen.
една нужда вечер.